Как е при вас? Готино ли? Много е готино, после ще ли? Ама ти клип ще ли? Маре, ладно ли? Разлюлей малко. Само не много, е така, защото да не си... Сега вземи едно витрило и да е хладничко. Стига, че неща те да гадни железата. Кръщите. Оп. Сприми. Така, виждаш ли? Значи, ако е по-голяма, ще е по-добре. Нормално. Не знам, е тук някъде дали може. Тук не може да се прави. Друго софче. Въргай гълки. Скрипи камера. Не заради нещо друго. Че вкусно. Кое? Има ли как бе? Тия мои ги режем на половина после. Карема, нали? Браво.